Да, здравейте, ние ще опитаме да говорим възможно най-високо. Ние по принцип сме си късни. Няма да ни пържи микрофон, нали? Да. Мисля, че горе-долу вече е време да започнем. Така. Здравейте, аз се казвам Иво, това е Боби, а това е Вили. И днес Боби и Вили ще ви представят една много интересна история, с която ще ви запознаят с нещо много интересно и важно за вас. Честно казано, аз лично го научих доста късно. Разбрах, че и Боби и Вили са също така че може да видите тази история като нашата история, като едно прозрение за това да прави нещо много полезно за нас, за нашия живот и нашето развитие. Така че, моля, започнете с ръкопляскане. Здравейте всички, как сте? Добре. Как сте? Как сте? Супер! Чудесно! Ами мога да кажа, че ние също се чувстваме супер, дори повече от супер, защото за нас е страхотно удоволствие да бъдем тук сред вас. Още повече да бъдем на такова събитие, на такова сериозно събитие, което играе ролята на мост между бизнеса и вас, младите хора. Защо? Защото днес младите хора имат множество предизвикателства пред себе си. Но в същото време имат още повече възможности, с които да преодолеят тези предизвикателства. Ние ще ви разкажем историята на Марк, който се възползва от всички тези възможности и преодолява предизвикателствата пред себе си. Марк мечтае, Марк иска да сбъдва мечтите си, но първо, ти всъщност си ни. Освен, че ние, както и ви каза вече в началото, сме Боби и Вили, ние сме тук и да представим една мрежа от млади ентусиазирани студенти от градове из цяла България, които се занимават с това да презентират и да комуникират теми на европейски въпроси. Защо казвам европейски въпроси и защо вече няколко пъти очертаваната възможност? Защото пред младите хора, разбира се, има много проблеми, в момента има много предизвикателства, като безработицата, като личностно развитие, но също така има много възможности, за които ние не знаем. Ние сме тук, за да ви помогнем, за да ви предадем някакъв наш опит и информация, която съответно ние искаме да достигне до вас. На колко прекрасно се вижда да се казват и много странно да се от вас. Отворим сме всякакви въпроси по всяко време, ние искаме това нещо да потечем логично, така че ако имате въпроси по всяко време, просто ни прекъсвате. Както вече казах, Боби сме тук, както и Иво, и имаме тук още колеги, които са от вас. Седнали. И представяме една организация, която стартира през 2001 година и е общо початката на представителството на Европейската комисия в България. Самата мрежа се казва Младежки екип в Европа. Има ни вече от 5 години, като в началото стартирахме с цели доста амбициозно и ударно, с 2 екипа. След това, всяка година ежегодно се провежда конкурс, в който се одобряват по 20 нови студента в нашия екип. Единственото и задължително нещо е вие да бъдете студенти и да се интересувате от европейски теми, и да можете да се присъедините. Общо нещо, това, което правим в тази мрежа, е първо да разберем самите ние как функционират европейските институции. Това нещо се предоставя чрез 5-дневно посещение в Брюксел. Там успяваме да разберем практиките на Европейския съюз, как функционира парламента, как функционира самата комисия и след това да предадем всички знания, които сме получили в Брюксел, в различни училища в София, както и в различни градове в България. Това, което правим сега и тук. Срещате с учениците ни дават много. Вършите обратно в училище, бихме класни представи. Аз лично винаги, когато говоря пред тях, никога не съм хората, които ще кажат, че училище е лично. Бях много дива ученичка, голям водар, изключваме в 7 клас и като цяло винаги съм се бунтувала това, че искам да правя неща, да срещам с хора, да реализирам проекти, но по някакъв начин училището просто не ми е дало средата възможност това нещо да се случи. Докато сега обратно, сега да се дава много възможности, ние все още не знаем за тях. Това, което ние ще разкажем, са мечтите на Марк и възможностите, които има пред себе си и начинът, по който ги реализира. Защото съгласете се, че всеки един от нас има мечта. Мечтаете ли?
мечтаете ли? Колко от вас имат мечти? Тук има едно момичета с мечти. Да. Кой иска да ми каже за какво мечтае? След това ще ви кажа за какво мечтае. За какво мечтаете? Ами аз мечтая да се реализирам в чужбина. Дето значи на най-правилното място. Някой друг? Кой ще сподели с нас за какво мечтае? Момчета ли? Не са вашите мечти. Аз мечтая, че Да пътуваш да се познаваш на хора. Добре, за това нещо мечтае до голяма степен, още от училищен етап до университетски и след това и нашия герой Иво. Иво, как би стал нашия герой? Ние го наричаме с всякакви имена. Иво, Марк, Петро, Гошо и така нататък. Да, истината е, че в началото имахме с Марк, но все пак не дължите учениците да говорим за Марк някакво странно име. Повече ни хареса името. Го посветихме ли? Да, но нашия Иво и Марк, или както вие си го наречете, именно за това има много имена, защото всеки от вас със собственото си име може да се отъждестви с Иво. Нали, последно Иво беше. Нека започнем историята на Иво от 11 клас. Колко от вас е 11 клас? Или почти цялата зала в 11 клас. Добре, страхотно. Ами Иво винаги е бил от тези ученици, за които има нещо повече от учебника пред тях. Иво винаги е мечтал да пътува, да се среща с нови хора, да мечтае, да сбъдва мечтите си. Иво винаги е мечтал да направи нещо за хората около себе си, освен за себе си. Само че Иво не знаеше как да стори това нещо. Иво трябваше да чака, докато разбере как да сбъдва всичките си мечти. И така дойде време Иво да направи един от най-важните избори в живота си. А именно, каква специалност ще следва. С какво ще се занимава в един от най-хубавите години в живота. Има ли някой от вас, който всъщност се ориентира вече? Ами да, ние сме 12 клас. Чудесно. Значи Сме вие ориентирали вече. точно на момента с този избор. Помните да учите. Аз искам да уча европейстика. Супер, значи ето. Само, Значи че... сега се казваш Ивана, да те избавим отпред. Да, само че в България това мисля, че е много трудно да се реализира след това. За това казах и преди, че искам да се реализирам някакво друго нещо. Добре. Ние ще те разкажем за възможностите, които имаш тук и в Кина. И ти накрая ще направиш своя избор. Марк, вземайки това решение, какво да учи след 12 клас, започна да мисли кой е любимия му предмет. Защото Марк не беше от... Иво не беше от тези ученици, за които всички изредени в бележника предмети са любими. За Иво любим предмет беше историята. Иво винаги се е впечатлявал битките, от войните, от това какво се случва на международната сцена. И един ден Иво си спомни за един от уроците му по история. За какво ставаше въпрос за този урок? Ставаше въпрос за Втората световна война. Не само за Втората световна война, но какво следва след Втората световна война. А именно, над 600 милиона души са мъртви. Милиони души са останали без семейство, без дом, без бъдеще. Именно тогава идеята за обединена Европа отново се заражда и добива особена важност. Какво промени историята? Историята е променена от една дата. Дали можете да се сетите коя е 9 май? Точно така. 9 май 1950 година. Робер Шуман се изправя пред едни сериозни хора, както ние сме се изправили пред вас, и произнася декларация, която заедно с Жан Моне са подготвили. Оттам нататък, съвсем накратко какво следва. Създава се Европейската общност за бъдещето и стомана, по-нататък Европейската икономическа общност, за да претърпят те всичкото си развитие, всичките фази, за да се стигне до Европейския съюз, какъвто го познаваме днес. Иво е запленен от тази идея и решава да се готви за специалността европейстика.
Иво кандидатства, отива на изпит, приема. Започва да учи европейски. Изключително щастлив в своя избор. Харесва му идеята, че може да тръгне от София, да стигне до Глазгоу и въобще да не му е нужен паспорт. Харесва му това, че може да отиде до Италия и да си купи любимите кецки. По същия начин, както може да си вземе най-обикновени кекски от съседната улица и да се ползва от същите права, които би имал тук. Пример, ако не му стане, да ги върне в 14-дневен срок. И така, опознавайки Европейския съюз, идва времето, в което Иво става втори курс. Какво се случва във втори курс, Вики? Добре. Иво го приеха студент. Тоест, една от мечтите, които той си е поставил за целите, вече са осъществени. Но това, което ние хората правим, по принцип и по-скоро трябва да се стремим да си поставим нещо по-високо. И веднъж постигнем нещо, да си поставим нещо много, за да може да го направим. Демек, Иво остава тук, иска да се развива, но знае, че пред себе си сигурно си още много неща, които може да направи. Че България, София или който да е град в нашата хубава страна е просто една малка точка от цялото кръгло. Той иска да пътува, иска да се познава с други хора, иска да обменя идеи, както вие правите днес тук, само че в много по-големи мащаби, иска да комуникира и да вижда повече от света. Той открива една програма, която вие тук не сме оставили рекламни материали, информативни, за да можете да прочетете за нея, Еразъм+. Програмата Еразъм+ отваря много иновации в живота на Иво. Една от тях е обмен с цел обучение. Обменът с цел обучение позволява на всеки, който завърши втори курс, да замине за 6 месеца или за една година в държава, членка на Европейския съюз, и да прекара това обучението си. Да се запознае с друга образователна система, с много нови хора, да пътува и да вижда много части от света. Тоест, как ви звучи? Супер, нали? Звучи супер, точно така. Иво подава всички си документи. Понякога подаването на документи от тук назад, да знаете, не е най-лесната част. Напротив, много пъти може да и не трябва да се откажем от нещо, защото документите понякога са малко повече, ние сме млади, всичко да се случва бързо и възможно най-лесно. Той подава документите и заминава. Заминава за Финландия. Това е държавата мечта за него. Прекара там 6 месеца. Стъпвайки там, той нито познава културата, нито познава езика. Но започва да го учи, започва да се приспособява, да познава с много нови хора и пътува в държави близки до Финландия. Връщайки се, за него е много трудно, защото когато нещо хубаво ми се случва, то минава много бързо. Този форум ще мине като държа. И всички неща повече минават бързо, неусетно и ние дори не си даваме сметка за тях. Връщайки се, той всъщност осъзнава колко хубаво нещо му се е случило и не иска то да свършва. Продължава да търси възможности. И те са тук. Част от другите възможности, които му се предоставят, са пак като Еразъм+. Той има възможност да продължи да го. И Иво продължава да следва мечтите си. Иво иска да пътува, Иво иска да направи нещо за другите хора. Върнал се от Еразъм+, върнал се от Финландия, Иво вече е съвсем друг човек. Иво е научил езика. Чак тогава той разбира думите, че човек колкото езика знае, толкова живота живее. Иво чете, търси, Иво е активен. Иво стига и до мисълта, че пътуването само по себе си какво е? Изминаване на едно разстояние. Но когато Иво се е върнал, вече нищо не е също. Вече светът за Иво е съвсем различен. Иво решава да опита Европейската доброволческа служба. Какво е Европейската доброволческа служба? Или EBS? Това е възможно всеки от вас, който е на възраст между 17 и 30 години, да отиде в страна по избор, където да прекара между 2 седмици и 1 година. И това нещо с цел той да дари своя доброволен труд за местното население. Иво заминава за Испания, където сбъдва друга от мечтите си – да бъде учител. Иво в Испания учи малки деца на английски език. Прибирайки се от Испания, Иво е дори още по-зареден.
Иво е още по-енергичен. Решава да опита програмите на Еразъм, свързани с спорт. Тъй като Еразъм Плюс какво ни предоставя? Освен пътуването до Финландия, което може да бъде за половин, за един семестър или за 2 семестъра, програмата Еразъм Плюс ни предоставя възможността да пътуваме и за по-кратко време, например 1 седмица, което прави Иво. Иво заминава за Германия за едноседмична спортна програма по програмата Еразъм Плюс. Какво прави Иво там? Можете ли да се сетите? Спортува. А кой спорт сещате ли се? Шахмат. Някак да се сетите. Футбол. Какво прави Иво? Събира всички медали от Германия. Прибира се, само че когато се прибира, обучението на Иво е към края си. И вече идва времето за работа. С какво може Еразъм Плюс да ни помогне за работа обаче? Така, не искам да ви губя тук, мислям, че някой малко по-окрумаха, давам награда за човек, който ми каже колко представяш беше. Финландия, Испания. Брой. Или? Това беше това. Нали, интересен въпрос. Първо отиде в Финландия, след това беше учител в Испания. Добре. Аз съм направила 2 пъти така. Къде искаш да отидеш? Добре. Това беше само една препратка, мисля, че малко може да ви повърхне, за да ви върна пак. Имаме 3 възможности. Третата сега ще обясня. Едната е обмен с цел обучение, когато се обяснява да не ви може да се запознаете с много образователна система. След това имате по-кратък обмен, който е система социален проект. Примерно, как казваш? Андрей, има някакъв социален проект, който сте вълнувате? Образование, младсинства. Има нещо, което обичаш да говориш и което те ближи да притеснява. Какво? И предприемаческата организация. Супер! Има ужасно много проекти за млади предприемачи. Много. Това е следващото нещо. Това може да замине в рамките на 1 или 2 седмици някъде. Това разказва Бог. Третото нещо вече става по-сериозно. Защото човек, колкото и добре да живее, някога трябва да завърши. Да започне кариерно да се развива, нали така? Защото една забава малко да умре. Третата възможност, пред която се изправя Иво, е вече в края на неговото академично бакалавърско развитие, в което той все пак трябва да се зависи какво искам да правя сега. Аз трябва да започна да работя и да развивам себе си. Хубаво е да пътувам, да запознавам с нови хора и да осъществявам нещата си, но в крайна сметка и в един момент, в който аз трябва да започна да работя и професионално да се реализирам. Тук идва другата възможност, която отново се предоставя за 1 година и в рамките на половин семестър, докато сте още студенти, или в последната си година, да замините да изкарате професионален стаж, пак в някоя друга държава, който прави 3 държави за около 4 години. Как звучи? Супер, нали така? Чудесно. Всичко, което казваме до сега, звучи много хубаво. Естествено. Има много проблеми, има много спънки по пътя, но е много възможно и е много практично. Естествено, има още много информация, която се съдържа как да се случи нещата по такъв начин, но точно за това съм искал да кажем, че не има и че може да се обърнете към нас. Абсолютно винаги си да ни пишете, може да бъдем в училището ви, да говорим за това и да ви помогнем да обсъдим всякакви начини, зависимо от това, да се разумим. Бих искал да ги попитам, колко от вас бихте искали да са като мастер? Горато се. Само толкова. Защо не искате сте мар? Иво. Добре, а кой иска да Иво? Знаем ли, че Иво е по-симпатичен? Да, Иво е по-симпатичен. Защо не? Някой смят? Вие не искате да си така? Не ви искате да си Иво? Колебайте се дали искате да си Иво. Искаме да сме Иво, ако знаем как Иво, какви са били стъпките на Иво. Защото то така не сме да се разкажем, обаче съм 100% сигурна, че не може да го направим. Не беше толкова лесно. Не беше толкова лесно. Да. Само ще това
Да. Предизвикателствата са много, наистина. Трудностите са много. Не забравяйте, че вие можете да преборите всички тия трудности и предизвикателства. Имате възможностите на ваша страна. Действайте, бъдете активни, бъдете свежи, бъдете готини млади хора, които сте. Интересувайте се, кандидатствайте и вие също ще бъдете. По тези стъпки имате ли въпроси? Обърнете се към нас, към нашата Facebook страница. Team Junior България или Младежки екип Европа. Не само, че може да задавате въпроси, но може да станете част от нас. Стига да питаме един студент. Има ли някой от вас, който би искал да стане част от Младежки екип Европа? Кандидатстването в Младежки екип Европа е от две части. Първата част е конкурс, който представлява изготвяне на презентация. Вие изготвяте своята презентация, изпращате я. Темата е зададена от представителството на Европейската комисия в България, като се досещате, тематиката е европейски въпроси. Да. След това, ако вашата презентация бъде избрана сред най-добрите презентации от хората, от милите хора, работещи в представителството на Европейската комисия в България, минавате на следващия етап. Следващия етап е да се срещнете с самите тях, да отидете в представителството и да изнесете своята презентация пред тях. Там ще покажете своите презентационни умения, там ще покажете как се държите в различни ситуации, защото част от нашите инициативи са работа с ученици между 10 и 12 клас. И когато влезеш в една класна стая с ученици между 10 и 12 клас, може да очакваш всичко. Може да очакваш от сериозни млади хора, които седят срещу теб, задават въпроси, интересуват се. До това да има хора, които се чудят къде се кърват човека, примерно. Да, всъщност ние не го обявихме официално, но очевидно вече сме в сесията, в която вие може да зададете своите въпроси. Мисля, че тя ще е доста по-ползотворната, така че един от тях със сигурност е като стъпки, които трябва да предприемат си за нея да предприемат. Да, със сигурност. И по-подробна информация за това как може да се стане част от вашия екип. Вие вече ми обяснихте и каква е вашата функция. Мисля само да ни предоставяте, презентации или нещо друго. Не само, включваме се много активно в организацията на събития, на цялата координационна дейност. Понякога е именно в наши ръце. Последната инициатива, с която се занимаваме, е студентски дебати, което какво означава. Ние лично трябва да се свържем с ректора на учебното заведение, примерно аз уча в Софийски университет, трябва да се свържа с ректора на Софийски университет, да взема разрешение да проведа открит дебат, да подготвя темата, да поканя гости и въобще да направя всички стъпки по организирането на това събитие, плюс самото събитие, което не е само да излезеш пред някаква аудитория и да направиш презентация. Да. Да, чисто синтезирано, ежегодно, веднъж в годината. Конкурсът по принцип се случваше в края на годината, но вече най-вероятно ще се случва председателството на миналата година. Вече с това може да се страница, защото най-актуалната информация се апдейта там. Лятото след първи връзка. Веднъж пак се апдейта първи, може да бъде. Имаме и членове. Самия процес на подбор се подготвят няколко неща. Едно от тях е презентация, но това нещо може да се предвид с това, да се държи на страница, защото информацията се променя. Също така има интервю, лично интервю с аудиторията. Има мотивационно писмо и конкурентно просто трябва да попълни. Втората стъпка интервюто, където максимална информация от представители е интервюирани, повечето ще има някой от нас от дълго това. И ако сте одобрени, след това, както вече казах в самото начало, преминавате на едно учение в Брюксел, което е много полезно. То всъщност ви подготвя с нещата, които следват след това. След това вече започвате да предавате знанията ви, чисто комуникационни, както на ученици, така и на учители. Това не споменахме, имаме
също и да създаваме нови инициативи преди самите вас. Дебатът на Боби беше споменат, нещо, което с нашия екип, с доста хора успяхме да изговорим и да си дадем. Да го предложим и то да влезе сега в изпълнение и в действие. Така че вие също имате добра на възможността да инициирате неща пред вас. За това колко ви искате да направите и какви са вашите желания, как се говорим вече. Да, питайте. Има много неща обяснения за казването от този. Не сме поставили просто и така. Това може би е един от малкото материали, които наистина съдържат много полезна информация. Така че съветвам ви, ако наистина ви интересува, чисто формалните неща, като документи, за които и нататък се съдържат тук. Наистина понякога е скучно да размисляме такива неща, но да са полезни. И винаги, както казахме, може да отправите въпросите си, идеи, може да ни покажете във вашия град, в училището ви. Може да ви гледате предложите теми, които да е свързани с европейски въпроси. Отворим се към абсолютно всякакви инициативи. Въпроси? Аз имам въпрос. Добре, ние това въпроси няма да имаме към вас. От младежки екип има ли някъде снимки, да си кача? Има. И това място е Инстаграм. Както във Facebook, може да ни следвате и в Инстаграм, където постваме непрекъснато снимки от различни инициативи, в които участваме. Всъщност тази дейност също е наш дел. В смисъл, тук ние сме администратори на Facebook страницата, която ви показахме. Ние се занимаваме и с Twitter акаунта. Когато сме на официални събития, ние ги отразяваме чрез нашата страница, което означава, че не само ще разбирате кога имате курс за нови членове, но ще разбирате и какво се случва актуално във връзка с Европейския съюз в България. Да? Къде може да следим за такива екскурзии от Еразъм? Мисля, не екскурзии, такива обмени. Да. Супер, може да ми пуснеш едно съобщение и аз ще изпратя много линкове, защото самия източник на такива обмени не е един. Те са много страници във Facebook, има на неправителствени организации, на Еразъм, просто са много групи, които ще пратя линк, където може да следиш. Това, което с Боби не съм сигурна да отбелязахме, е, че ако преди ученици не са могли да се включат в такива обмени, сега могат. Няма абсолютно никакъв проблем. Естествено има само една декларация, ако след като 18 години учениците, която трябва да се разпише. Но това е само формално, която вярвам, че няма да ви спре да пътувате, което е чудесно. Така че, моля те, ако наистина се интересуваш, защото все пак и ние имаме доста неща за правилно и забравяме, просто едно съобщение, аз ще изпратя линкове, на който се интересува от такива обмени, разбира се, всеки може да напише. Може да дигнем ръка хората, за които тази сесия беше полезна. По някакъв начин. Искрено. Искрено. Добре. Имаш някаква рецепт, как все пак се мисли на него. Благодаря за вниманието. Пожелавам ви явно да кажем на разликите.